Бисмилlah, вассаляту вассалям, аля Расулилlah. Ассаляму алейкум, ва рахметуллахи ва баракатух. Още едно дело, което Аллах Субханаху ва Тааля позволи да се осъществи, това е дарение на литература на български език да раздадем по джамиите в Република България. Литературата е на издателство Главно мюфтийство и на фондация ИКРА и са направени като дарения на Ал-Селям. Няколко джамии получиха комплект с около 50 книги, които са изцяло на български език и някакви корани. Имаме тефсир, имаме Бухари, преведени корани. Аллах да бъде доволен от всички вас за това дарение, което направихте към Ал-Селям, а ние го предадахме на там, където ще бъде най-полезно, иншаллах. Иншаллах. Бисмилlah. Това е част от нашата инициатива за популяризиране на ислямското образование в ислямската общност в България. Иншаллах да намерим още повече подкрепа в това отношение от нашите дарители, нашите партньори, за да може наистина ислямската общност да се издигне на една по-висока степен и ние мислим, че стъпки като тази иншаллах ще бъдат много полезни за напред, да станат ежегодни и ще да намерим все повече подкрепа в лицето на нашите дарители, нашите партньори, за да може корекции като тази да стават все по-големи и броя на четящите все повече. И ако искате и вашата джамия да получи такъв комплект от книги, които ще бъдат от полза първо за дунята, после за ахира, може да се свържете с нас от страницата, да се информирате на Ал-Селям във Facebook, в TikTok, на нашия уебсайт и да заявите, че и вие искате книги за вашата джамия. Ассаляму алейкум ва рахметуллахи ва баракатух.